В центъра на София, в Южния парк, в подножието на планината Витоша, се намира Националният музей "Земята и хората", царство на минералите и кристалите. Основан е на 1 януари 1986 година и отваря врати на 19 юни следващата година. Музеят заема реставрирана сграда, паметник на културата, построена в началото на 20 век като най-голямата постройка от тогавашния военен комплекс Софийски арсенал. След основна реконструкция, успешна адаптация и ентусиазиран труд, бившата оръжейна фабрика се превръща в уникален музей, разказващ историята за връзката между човека и земята. Инициатор за създаването му, автор на концепцията, дарител и дългогодишен директор е доцент доктор Михаил Малеев, известен учен, минералог и от дете запален колекционер. Богатствата на музея са събрани в 7 раздела. Експозиция "Гигантски кристали" е безспорно най-атрактивната в музея. Гигантски кристали се срещат в природата изключително рядко и представляват част от световното природно наследство. Това е най-богатата в света колекция от гигантски кристали на кварца. Впечатляващо е разнообразието от форми, цветове, композиции. Планински кристали, опушени кварцове, берил, слюда, турмалин, великолепни аметистови геоди и дори каменна птица радват окото и на най-претенциозния посетител. Музеят дължи това свое богатство на българина Илия Делев, спасил тези великани в минералното царство от унищожителна миннодобивна дейност. Раздел "Минерали на земята" съдържа най-богатата систематична колекция в Югоизточна Европа. Раздел "Минерални ресурси на земята" показва генетични и промишлени типове минерални суровини от света. Експозиция "Минерални ресурси на България" представя минералните богатства на страната ни от действащи и вече закрити находища, руди на черни, цветни и благородни метали, неметални полезни изкопаеми, нетрадиционни минерални суровини. Благородниците в минералното царство, скъпоценните камъни, са обект на постоянно внимание, наред с популярните диамант, сапфир, рубин, смарагд, аквамарин, тюркоаз, са изложени и по-малко известните – танзанит, кунцит, хиденит, кордиерит. Уникалните минерални находки от България са гордост за музея. Геотит от рудник Кремиковци, смарагди от Рила и Родопите, галенит и свалерит от прочутите по цял свят мадански находища, халцедонови криле от източните Родопи. Колекцията от българския хати е емблематична за музея. Изложени са редки находки от Шуменското плато в североизточна България и от многобройните находища в източните Родопи. Безкрайно е разнообразието от форми, рисунки и цветове в ахатите. Няма два еднакви среза, дори от един и същ образец. Експозиция "Материали" отличава музея от другите сродни музеи по света. Тя показва прогреса в технологиите за производство на нови материали от минерални суровини, черни и цветни метали, стъкло, керамика, минерални пълнители и свръхпроводници са само част от материалите, които човек използва в ежедневието си. Музеят е създаден изцяло от дарения в Националния дарителски фонд 13 века България. Всяка година на 19 юни се празнува Деня на дарителя и се открива експозиция с нови дарения. Сред тях е и Българският антарктически институт с образци от далечна Антарктида. Така фондовете непрекъснато се обогатяват.
Сред богатствата на музея са научните колекции на световно известни български и чуждестранни минералози и по различни тематични направления. Те се нуждаят от изследване и за целта са оборудвани няколко лаборатории. Един от начините за привличане на нови публики са временните експозиции. Музейните уредници се стараят те да бъдат интересни и полезни. Така с много любов и мисъл се изготви изложбата «Умни минерали за умни телефони». Целта е да покаже не само от какви минерални суровини се извличат металите, нужни за съвременните мобилни телефони, но и че тези суровини не са неизчерпаеми, повечето са в списъка критични, и да провокира отговор на въпроса «Защо не трябва да изхвърля на буклука моя смартфон?». Децата са най-важните гости на музея. Чрез различни образователни игри те навлизат в света на науката, забавлявайки се. Промиват злато. Изучават минералите под микроскоп. Правят истински научни опити. Слушат истории за минерали. Истории за минерали слушат с интерес и възрастните. Едно от най-обичаните събития в музея е изложението на минерали, скъпоценни камъни и фосили, което се провежда 3 пъти годишно – за Великден, през октомври и за Коледа. То събира както широка публика, така и специалисти с научни интереси в областта на минералогията, а музеят има възможност да се здобие с интересни образци. Оригиналната визия, философията на музея, чудесната акустика и пространствата на сградата я правят привлекателна за провеждането на многобройни концерти, научни форуми, изложби, спектакли. Едва ли има друг музей в света с тръбен орган. Нашият се строи от български майстор и музикант Росен Драганов. Неповторимо е усещането да слушаш органова музика сред гигантски кристали. Концерти изнасят някои от най-големите български симфонични оркестри с изявени солисти от цял свят. Посетете Националния музей «Земята и хората», да видите уникални кристали, да послушате музика, да разгледате изложба. Няма да останете разочаровани. Очакваме ви!